Защо в Казахстан пият алкохолен айрян? И как така изведнъж цяло село се заразява от сънна болест и спи 2-3 дни? Останете до края, защото тази държава е наистина ненормална. Преди това, пишете ми в коментарите за коя страна искате да направя видео с факти. Вие решавате изцяло. А сега ще говоря на странен език. Алянда, синдай синда. Кажете ми сега, арабски ли е? Турски ли е? Китайски ли е? Абе, ще разберете след малко всъщност. Република Казахстан се намира в Централна Азия и се води като най-голямата, изцяло обградена от суша държава, макар че има излъз към Каспийско море. То обаче също е заключено от суша, с други думи, безоточно, и затова държавата се води така. Да не се чудите. Територията на страната е умопомрачителните 2 милиона 750 хиляди квадратни километра, което я нарежда на 3-то място в Азия и на 9-то в света по големина. Може би именно заради огромните си размери, тя се води като една от най-слабо населените държави в света от към гъстота. Само 6 души на квадратен километър. В България сме 67 души на квадратен километър и изобщо не сме едни от най-гъсто населените. Малко хора знаят, че Казахстан всъщност е разположена на 2 континента. Западната част на държавата технически е в Европа и около 600 хиляди човека там спокойно могат да се наричат европейци. Иначе цялото население на Казахстан наброява около 19 милиона души, което между другото е доста малко за държава с такива огромни размери. Все пак е около 25 пъти по-голяма от България. Като цяло е доста етнически разнообразна. Има руснаци, украинци, германци, беларуси и още страшно много, а преобладаващата религия е ислям. Интересното е, че за бивша Съветска република 50% от това население е под 30 годишна възраст, което означава, че се борят с демографската криза, на която никой политик у нас не обръща особено внимание. Преведено от тюркски, думата казах означава скитам, странствам се, откъдето Казахстан се превежда като земя на отшелниците. В миналото територията й е била населявана от номади, откъдето идва и името й. През 1995 година с референдум в страната е приета нова конституция, която установява президентска форма на управление. Това дава изключително широки правомощия на президента, който освен върховен главнокомандващ на армията, може да си налага и забрани върху закони, приети от правителството. Той всъщност има право еднолично да разпуска и да назначава ново правителство, така че за законите се тая. Това, което се опитвам да ви кажа е, че там изцяло липсва демокрацията. От 1991 чак до 2022 година длъжността президент е заемана от само един единствен човек. Името му е Нурсултан Назарбаев. Така той се превръща в един от най-дълго управлявалите президенти в света. Дори на изборите през 2018 печели мнозинство с 98% от гласовете. Знаехте ли, че руската дума за пари, денги, произлиза от тенге? Това на тюркски означава везна или баланс. Тоест, даваш нещо и взимаш стойността му. Има логика. Тенге обаче е и официалната валута на Казахстан, като един от тях е равен на 0,0040 лева. Знаехте ли, че може да пазарувате с моя линк в Озон? Просто напишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка. Наистина на вас не ви коства нищо, но така подкрепяте канала. Иначе за Ардес промокода си остава TheClashers. Благодаря ви. Столицата на държавата по последни данни е Астана. Казвам последни данни, защото в рамките на 30 години градът е преименуван 6 пъти. Последно през 2019 година името за кратко стана от Астана в Нур Султан, в чест на първият им президент, но през 2022 решиха обратно да си го върнат на Астана. В превод от казахски
Астана буквално означава столица. Тоест, столицата им се казва столица на техен език. Населението на този град е около 1 200 000 души. Но най-голям град в Казахстан си остава Алмати, който гони население от 2 милиона. Между другото, ако си падате по студа, то Астана е само за вас. Това е втората най-студена столица в целия свят, след, разбира се, монголската Улан Баатар. Температурите редовно си падат до минус 30-35 градуса през зимата. Казахстан е била част от Съветския съюз от 1920 година, чак до разпадането му през 1991. Именно на тяхна територия, и то само по официални данни, руснаците са провели 467 ядрени опита. Колко са скрили, не се знае, но това е основен екологичен проблем за днешната държава. Отпечатъкът от всички тези взривове се равнява на 20 000 пъти този от бомбата на Хирошима. Знаехте ли, че казахците празнуват на 1 януари, но за тях истинската нова година настъпва на 21 март. Пролетното равноденствие. Празникът се нарича Наурус, като в Афганистан, и буквално се превежда като нов ден. Аралско море, което е разположено между Казахстан и Узбекистан, някога е било четвъртото най-голямо езеро в света. Поради системи за напояване и някои други опити, то се е свило с 70%, както виждате на кадрите до мен. Това си остава една от най-ужасните екологични катастрофи на планетата. Знаехте ли, че зад успехите на съветската астронавтика стои именно Казахстан? И по-точно, космодрумът Байконур. Той се явява като първият тогава най-голям център за космическо изстрелване на планетата. Именно оттам са били осъществени Восток-1, първият човешки полет в космоса на Юрий Гагарин, както и Спутник-1, първият изкуствен сателит. В казахския ТЕЦ с името Грест-2 се намира най-високият комин в света. Цели 420 метра. Бая по-висок е от Айфеловата кула. А самата централа е с мощност от 1000 мегавата, но се захранва от въглища. Знаехте ли, че Казахстан е втора в света по запаси на уран? На нея се падат 35% от световното му производство, като тези данни много често и осигуряват челното място по този показател. Казахстан е дом на едно от най-големите езера в света. Казва се Балхаш. Неговата площ е цели 17 000 квадратни километра, но е по-известно с един друг странен факт. В източната си част водата на езерото е сладка, докато в западната е солена. Дори може да видите разликата в оцветяването му на вашите екрани. След разпадането на Съветския съюз, Казахстан наследява близо 1400 ядрени оръжия, което я прави доста сериозен играч. Те обаче доброволно предават цялото това наследство обратно на Русия и така се отказват да бъдат ядрена сила. Историята разказва, че казахците били първите хора в света, които успели да опитомят коня. В Казахстан спортната езда и като цяло игрите, включващи коне, са на голяма почит и имат доста състезания. Може би и заради това, тяхното национално ястие се нарича бешбармак. Това е варено конско, или в някой случай овче месо, сервирано върху нудли, предварително сготвени в бульон. Бешбармак се превежда като ястието на 5 пръста, защото обичаят гласи да се яде само с едната ръка. Страната е известна и със своята национална напитка – конско мляко. То се нарича кумис и представлява ферментирало мляко от кобила. До известна степен наподобява много айряна, но може да съдържа до 2,5% алкохол. Представяте ли си да се насмучаш с алкохолен айрян? Че отгоре на всичкото го смятат и за лечебен. Да. Отношенията мъже-жени в Казахстан са малко странни. Там си е нещо абсолютно нормално мъж да откаже да се здрависа с жена. Не се счита за грубост. А ако се здрависват с друг мъж, винаги трябва да е с лека усмивка. Въпреки че такситата в Казахстан си имат официални тарифи, 99,9% от тях возят само на предварителна уговорка. Качвате се,
казвате си дестинацията и започва усилен преговор за цената. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме, защото следват някои наистина уау неща. Това до мен на вашите екрани е юрта. Традиционната къща на номадските племена в Казахстан, която предимно се строи от жени. Когато зимата започна да настъпва, също жените имат отговорността да облечат цялата юрта с кожи от животни, за да може топлината да не излиза. Най-големият по размери гущер в цяла Северна Евразия може да се види в Казахстан. Сивият варан достига до 1,5 метра дължина и изглежда доста заплашително, особено ако те подгони. Като гладомора в Украйна, за който вече съм ви разказвал, Казахстан също е подложена на глад заради кофти решения на Съветския съюз. Така загиват около 1,5 милиона души. Има паметник в Алмати, напомнящ тази тъмна част от историята. Това пред вас е Байтерек, паметник и наблюдателна кула, която се намира в столицата Астана. Тя е сред топ туристическите атракции там, както и символ на града. Със своите 97 метра височина, кулата е издигната през 1997 година, за да ознаменува статута на Астана като нова столица на Казахстан. Казахските степи, които покриват 1/3 от територията на страната, се считат за най-голямото пасище на планетата, притежавано от една държава. Иначе си имат и доста планини, като най-високият връх там се казва Кантенгри – 7010 метра. Почти цялата икономика на Казахстан е изцяло зависима от петрола, тъй като той формира около 70% от износът на стоки на страната. Те изнасят още много уран, както вече споменах, но и природен газ, цинк, алуминий, мед и много други. Казахстан е изключително богата на природни ресурси. На нейна територия могат да се намерят почти всички елементи от Менделеевата таблица. Освен това, тя е втора в света по запаси на олово, цинк и хром и 10-та по добив на въглища, желязо, мед, манган и злато. Имат си всичко тези. Вярва се, че ябълката като плод произлиза именно от Казахстан и по-точно от град Алмати. Дори на казахски Алмати означава баща на ябълките. Между другото, правили са ДНК тестове и в крайна сметка градът наистина е обявен за родината на ябълките. В Казахстан дори и до днес местното население практикува един доста древен, но и супер странен спорт. Името му е бускаши и доста си прилича с футбола. Разбира се, с две изключения. Играчите му са на коне и вместо топка си подават труп на коза. Между другото, бускаши е избран за официален спорт на Афганистан. Разказвал съм ви вече за това и има доста прилики между двете държави. Те си имат и друг странен спорт, включващ коне. Казва се кискул. Общо взето група мъже преследва момиче, всичките на коне, и целта е да целунеш момичето, докато яздиш галоп. Свобода на словото в Казахстан почти няма. През 2019 проучване на Репортери без граница класира страната на 158 място от 180 държави. Тези са по-зле дори от нас. Казахският език е наследник на тюркските езици и е страшен микс. Звучи турско, пишат на кирилица и имат арабски елементи като ченгелчета на някои букви. Я чуйте поне за кратко как звучи, защото няма да мога да го повторя. Сіз YouTube-тегі Clashers арнасына жазылдыңыз ба? Девойката всъщност ви попита дали сте абонирани за YouTube канала The Clashers. И ако все още не сте, е време да го направите и да цъкнете към банката. Пък ако случайно желаете да ме подкрепите, може да си вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България. Има ги по книжарниците, както и на линкчетата долу в описанието. Благодаря ви! Всъщност, казахския е един от най-богатите езици на света от гледна точка на лексиката. Според официални данни, той се състои от над 2,5 милиона думи, което е повече от руския, фламандския и естонския взети заедно. Представяте ли си да трябва да го научите?
През 2013 година в градчето Калачи се случило нещо изключително странно. Регистрирани са над 150 случая на хора, които просто си заспивали и се събуждали чак 2-3 дни по-късно. Странната сънна болест понякога водела и до смърт. И това не си го измислям, ами е официално документирана загадка. Причината за това събитие до ден днешен не е ясна и изследванията продължават. Местните хора смятат, че са облъчени от урановата мина, която се намира доблизо, или пък са вдишали отровен газ. Малкото останали жители на градчето все още се страхуват от нова подобна епидемия. През 2015 пък друга мистериозна болест е избила 200 000 или повече от половината популация на вече застрашен вид антилопи. Смята се, че причината е някаква странна бактерия. В Казахстан вярват, че ако човек си подсвирква в стая или каквато и да е друга затворена сграда, той се обрича на вечна бедност. Според някои, най-дългата сухопътна граница е тази между Казахстан и Русия. Но тъй като никой не се наема да я измери с точност, тъй като е над 7500 км, тази между САЩ и Канада заема първото място в този показател. Въпреки че Каспийско море не е свързано с други морета или пък с океана, Казахстан си има много сериозен военен флот. Вероятно за да пази находищата на петрол вътре от другите съседни държави. От 1 юли тази година официално работната седмица в Казахстан става 4 дни, а уикенда 3 дни. Освен да им честитим допълнителния почивен ден, друго не виждам. Знаехте ли, че племе по земите на Казахстан може би е вдъхновило идеята за амазонките? Жените войни. Много хора си мислят, че амазонките са в Южна Америка заради река Амазонка, но всъщност те са част от древногръцката митология и може би са населявали Казахстан. Сигурно си спомняте, че Борат, измисленият герой на Саша Барон Коен, е от Казахстан. Филмът там е супер мразен, защото ги представят, доста зле. Макар че повечето от местните сцени са снимани в Румъния. Дори по време на спортно награждаване в Кувейт, без да искат организаторите пускат музиката от филма, защото си мислят, че е химна на Казахстан. Но в тази боратска музика се пее: Казахстан е най-великата държава. Всички други държави са управлявани от жени. Това красиво езеро на вашите екрани се казва Кайънди и е образувано след земетресение от 7 степен по Рихтер. Известно е като потъналата гора, тъй като все още от тогава има стърчащи стебла на дървета. Ето тези скални рисунки, известни като Тамгали Тас, са една от най-посещаваните туристически дестинации. Някои са дори будистки, намекващи за разнообразното културно минало на държавата. Това е за днес, приятели. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало, и не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала от кръгчето с моята снимка тук горе, но после не забравяйте да чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с интересни знания и факти, цъкнете на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!